Родният Буда освободи енергията у хората и на всеки даде своето фото, ежедневно, от екран, от вестник или постер. И народът ушешавен друго не видя и животът си забрави, само ликът на Буда му остана и близък и величав. Ей, някой постен сериал, слова, вехти или новини от вчера, а подвизите на Буда народът засънува като свои. Че аз не съм никакъв замок, премиер, малък, някакъв. Това го има написано. Става и да започваме с попа да пее. Ти в момента какво казва? Вижте го каква е Буда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива, че при него всяка чакра е поне 1000 акра, за да гледа там картофи дървените философи. Ей, а чакрата му гърдлена, тя крепи му интереса, с нея яко е опърлена телевизия и преса. Ей, а чакрата му гърдлена, крепи му интереса, с нея яко е опърлена телевизия и преса. Както пак по план върви за Черджеше, готова БНТ и BTV, TV7 или Нова. Както пак по план върви за Черджеше, готова БНТ и BTV, TV7 или Нова. Разните му там и ренки, с фурнаджийските лопати, все от очевита тренки, всяка егото му клати. Коми, дразните го са, то скриваме ги сега, вие го дразните. Защо ще го дразни? Ви дразниш го. Вижте как ни върви по вода и всичко старо се къмпична. Пускат словото на свобода срещу гаранция парична. Пей сърце за него, пей тупа лупа, яма здравата, не човека Прометея, огъня гори кажа. Пей сърце за него, пей тупа лупа, яма здравата, не човека Прометея, огъня гори кажа. Редом ся не бе огърл, от корупцията върло, ще очисти той държавата. Стига да се пипа здравата, стига да се пипа здравата, здравата, здравата. Ех, държава, дой на крава, колко много мляко дава, но и не една пащия дава тя на поразия. Ех, държава, дой на крава, колко много мляко дава, но и не една пащия дава тя на поразия. Абе, хванеш ли му чакада, каквото и за теб да викат, абсолютно чист колак, да винаги е политикът. Ей, народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.